Здравейте хора, намирам се на Читкая, а именно това е нещо подобно на Орловите скали, само че в много по-големи мащаби. Това представляват около 50 на трапецовидни ниши, изковани в отвесна скала. Някои хора смятат, че с това траките са се опитали да ни оставят някакво съобщение, други, че се е използвал за някакви техни ритуали, а пък трети, че с тях ни показват пътя към някакво съкровище, понеже има много такива в Родопите. Беше едно от красивите места в България. Тук пределно трябва да се посетите. Въпреки че пътя до тук е малко неприятен, си заслужава за гледката. Това беше от мен с този път. Хайде, чао!